Бях на 6 години, когато избягах за първи път. Това е Слави. От 30 години не се е прибирал и сега ми разказва. Дядо ми е бил такъв човек. Аз съм кръстен на него. Той 3 пъти е бягал през границата и 3 пъти са го хващали. И не може ли да хапнем някъде и после? Ми не може. Що? Защото се заклех, че цяла седмица няма да станем от леглото. Славчо, ако имаше световно почукане, ти щеше да си в тройката. Защо не си му казала? Това е най-тъпото, което може да стане между приятели. А някой си е направил майтап, аз съм лепал майката. Ей, много ги мразя тези номера, да знаеш. Аз от баща си знам едно. И червата ти да се влача, ще кажеш, поясът ми се разпасал. И така на 6 април 1978 година напуснах България. На другия ден се предадах в полицията и оттам в лагера за емигранти Трайскирхен. No smoking in the bed. Пички ти, Леля. Откъде си? В Америка шофьорите кръщават камионите с индиански имена. Моят го кръстих дядо. Вие, българи, сте много смотан народ. Смотани сме, но вие сърбите нямате една спечелена война срещу нас. Една го изоставила, друга се намерила. Моят господар, господин Слави, ви изпраща тази роза. Видя ли, бе, Курт трябва, не разговори по телефона. Тук полицаите се правят на много любезни, ама са големи тарикати. И като ме стегне шапката, тръгна да се превирам пеша. Даде го, бе, батко. This is America, young man. Never lose hope.